Чешма Белята вода. Наименованието на чешмата е свързано с интересна история. Тя се казва така, тъй като зажаднели и изморени туристи, изкачващи се от Княжево, правят тук първата по-голяма почивка. Пият веднага от студената вода и се разболяват, т.е. докарват си беля. Местността Белята вода или Бялата вода носи името си от голям извор, който е каптиран и захранва две чешми. Около чешмите има оформен кът за отдих с пейки и маси. Мястото е важен туристически кръстопът. За мотел-ресторант Тихия кът, за местността Златните мостове, за квартал Княжево, за хижите Момина скала, Септември и Планинец. Начална точка за Бялата вода е трамвайното ухо в квартал Княжево. Минава се покрай чешмата с минерална вода през градинката и по каменни стълби се достига до началната точка на Витошката алея на билките. По алея на билките има информационни табели, посветени на билките и малки дървени табелки с мисли на природолечители и родоначалник на ирисовата диагностика в България Петър Димков. Пътеката е маркирана с 40 броя дървени табели. Обособени са кътове за отдих с общо 7 броя пейки с маси, видушки тип и 10 броя информационни табла. На тях е дадена подробна информация за лечебните растения на Витоша, както и начините и нормите за бране на билки за лични нужди. Представена е информация за празника на билките Еньов ден. Пътеката върви покрай трасето на бившия кабинков лифт Княжево Копитото, продължава по улица Стар Беловодски път, пресича пътя от квартал Бояна за Златните мостове Копитото, където има паркинг за автомобили и автобусни спирки. В близост е и местността Дендрариум. Дендрариумът се намира на около 1300 метра над морска височина и представлява ботаническа градина, както и интересен парк за разходка. Изграждането на дендрариума, което в превод от гръцки на думата означава дърво, е започнало през 1962 година. Пътят до там е през Бояна, като трябва да се отклоните преди разклона за Копитото. Отглеждат се голям брой разнообразни дървесни и растителни видове. Информацията за тях е описана на брайлов шрифт, има езерце, облагородено е с пейки и място за игри за деца. Проект Чешмите на София се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община. Програма Европа 2024 година от Сдружение Карпе Дием.